Ето намирам се пак тук на едно друго дърво, лимон. И сега ще ви покажа какво става с лимона. Значи, вижте. Лимона, той какво прави? Той цъфти. Нали така? Така. Обаче не само цъфти, ми постоянно има и зелени. Има и зелени. Има и озрели. Значи едновременно има 3 реколти. И това го прави постоянно, целогодишно. Кажете ми какво става тук. Гледайте. От долната страна аз слизам, че там е направо, ще кажете, че не знам, вижте, гледай. Пълно с лимони. Пълно. Гледай, какво нещо е. Това е положението. Затова едно време хората са били да могат да ги вземат тия земи, защото нема зима. И като нема зима, има джунгла. Това е. Път това е тука. Това го давам на конете. Вижте, имаме палмички. Но не са разправени. Това трябва да се почисти, да се полива. Това го давам на конете. Това ти казвам, направо го едат като топли банички. Гледай какво става. Това го махам. Това е тук, ето е. Виждате ли го е тук? Това го махам. Да не си чупат зъбите и само това и давам. И те се кефат много. Чао!